أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Отново ще говорим върху книгата на Аллах, Корана. Този Коран, който е чудо, съдържащ свръхчовешка енергия и природа, която доказва неговия божествен произход. В него Аллах е предизвикал още в първото поколение, поколението на пратеника саллаллаху алейхи ва салям, рицарите на словото, предислямските поети, които са владеели словесното изкуство до съвършенство, до степен, че техните думи са впечатлявали. Никой не си е представил да застане равнодушен към тях. Дори нещо повече, хората са търсили тези поети и са плащали, за да слушат тяхната реч. Когато Коранът е неспослан от Аллах азза ва джал, тези хора, владеещи словесното изкуство, когато за първи път чуват Корана и знаменията му, остават изумени. Аллах на няколко места в Корана им отправя предизвикателство да сътворят реч като Корана, дори като най-малката сура, която е Ал-Каусар 3 аета. Но всички техни опити им надбавят отчаяние, а текстовете, които самите тези поети ги представят като равносилни на Корана, са иронизирани и обект на присмех от хората. До такава степен чудото на Аллах азза ва джал в думите на Корана е било представено и съществува сред нас като неизчерпаема енергия. Затова винаги, когато го четем, той ни зарежда, успокоява, избистря съзнанието, уравновесява емоциите, зарежда ни с чист поглед, чист ум, прозорливост, проницателност. Това е книгата на Аллах азза ва джал. И колкото по-дълбоко човек се вмурка в нейните дълбини, толкова по-изумен става. И както обещах миналата лекция днес, отново ще говорим върху книгата на Аллах, Корана. Но днес ще анализираме една тема, която се отнася до най-негативната личност, най-негативното явление, не само в нашето съществуване на Земята, но и преди това. Най-негативното явление, което съпътства човека още от сътворението му, а не от появата му на Земята. Тази личност Аллах е назовал в Корана с думата Иблис. Затова днес аз ще се опитам да очертая тематично как Корана представя образът на Иблис и неговото обкръжение в Корана. Ще говорим за произхода на Иблис, неговото обкръжение, методите и похватите, които използва Иблис, защитата, която Аллах ни е разкрил в Корана срещу него, защо съществува всъщност, защо Аллах му дал това право, тази функция, с която той се представя в този живот. Всички тези въпроси ще се опитаме да отговорим или да ги представим така, както са посочени в Корана. В сура Ал-Кехф, пещерата, Аллах азза ва джал ни разкрива истината за същността или за произхода на Иблис. Единственото място в целия Коран, където Аллах говори за неговият произход, е в сура Ал-Кехф, пещерата. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ, когато Аллах е отправил тази заповед към ангелите, мелаиките, да извършат поклон пред Адем, всички са се поклонили. Илля Иблис кана мина джинни фафасака ан амри раббика. Освен Иблис не се покори на заповедта на Аллах. Той беше от джиновете. Аллах ни разкрива в тази сура, че въпреки той е бил сред ангелите в техните редици, неговият произход не е от мелаиките. Произходът на Иблис, според Корана, е от джиновете. Той е джин.
обясни Аллах, че този, който се не починал на неговата заповед, не е от мелайкетата, за да не се получи объркване, защото ние знаем според ислямските норми, мелайкетата, те са в постоянно подчинение пред Аллах. Мелайкетата Аллах ги е сътворил и те се подчиняват и изпълняват неговите заповеди, по всяко едно време и винаги. Затова тук Аллах пояснява, той не се покори, но той беше от джиновете. Следователно неговият произход е от джин. Той не е мелайка. Но тук възниква въпроса какво точно прави създание от джиновете в редиците на мелайката, което води объркване до много хора да го разглеждат като едва ли не като ангел. И виждаме, Иблис е бил в редиците на мелайката поради неговото послушание. Затова, че той бил известен с неговото подчинение към Аллах и този негов характер е обособил винаги той да бъде навсякъде с мелайките. Но както казахме и в предишните лекции, този мотив, който е карал Иблис да се подчинява и да бъде старателен и да бъде винаги в редиците на мелайката, единствено Аллах го знава. Освен Аллах, никой не е знал какво го карал Иблис да бъде толкова старателен. Какъв е бил вътрешният мотив. Но както Аллах не е известил в Корана, че Аллах, който знае всяко нещо, той ще подложи на изпитание това, което потвърдите. وَلِيَبْتَلِيَ اللَّهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. И Аллах ще подложи на изпитание това, което се стои в гърдите. И ще провери вашите сърца, Аллах знае какво има в душите. До този момент всички знаем, че той Иблис е бил като ангел. И това не трябва да ни очудва, защото в Корана, в сура Юсуф, както знаете, когато се появява Юсуф пред жените, те казват, това не е човек, това е почтен ангел. Значи Юсуф алейхиссалам, който е човек, е бил назован като ангел поради неговата красота. А и в нашия език ние използваме тази дума, хората използват като ангел, че има преди много послушно дете. Следователно Иблис е бил в редиците на ангелите, защото е демонстрирал послушание и покорство пред Аллах. Но този момент, който самият Иблис не го очаква, Аллах да го изпита точно по това място, където е била неговата слабост. Какво точно го карало да се старае и да изглежда за външния наблюдател, че е толкова богобоязлив, сякаш е като мелайка. Иблис е полагал старание, той полагал от него, давал е всичко от своята воля, упоритост. Но Аллах Азза ва Джалля не изпитва там, където човек е сигурен, че няма да се провали. Аллах изпитва човек там, където истинската му слабост и я разкрива. Затова в момента, когато Аллах е заповядал да се поклонят, ангелите са изпълнили заповедта, тъй като се видели в Адам алейхиссалам творение и сила на Аллах. Мелайките са паднали на сежде, защото за тях не е била важна личността на Адем алейхиссалам. За тях е било важно, че Адем е чудо, космос, който Аллах е сътворил. Човекът е космос. Мелайките са оценили тази превъзходна сила и способност на Аллах. Но Иблис не е видял чудото на Аллах в човека. Иблис е видял в Адам негов съперник. Иблис е видял в Адам негов конкурент. Затова тук се е разкрило неговата истинска слабост, която се е прикрила. Неговото себелю. Затова каза, а'асджуду лиман халакта тин? Нима ще направя поклон на този, който си го сътворил от кал. Тук Аллах вече разкрива неговата същност. Затова на други места в Корана, както е в сура Ал-Хадж, Аллах казва: وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ. И сред хората има такива, които служат на Аллах с колебание. فَإِنْ أَصَابَهُمْ خَيْرٌ اطْمَأَنُّوا بِهِ. Сполети ли добро, тя са спокойни. وَإِنْ أَصَابَتْهُمْ فِتْنَةٌ انقلبوا وَإِنْ أَصَابَتْهُمْ فِتْنَةٌ انقلب على وجهه خاسر الدنيا والآخرة. А застигне ли го беда,
той вече губи и земния живот и отвъдни. Не може да понесе изпитанието на Аллах. Затова Аллах ни разкрива, че сред хората има такива, които му служат само когато са в задоволство и когато всичко е наред. А когато нещата стигнат до изпитания, до затруднение, те просто обръщат гръб на Аллаха Аззаваджал. Такъв е бил случаят с Иблис. Но Аллах Аззаваджал, който знае това, което се таи в душите, го е разкрил. И от тук виждаме, че това себелюбие, това его, което е било в Иблис, е било много по-силно, отколкото неговото демонстриране, че той обича Аллах и служи на Аллах. Когато е била засегната неговата личност, той е предпочел да не се покори на Аллах, за да не допусне негов съперник, да заслужи почет и уважение от ангелите. Защото до този момент Иблис е бил на почет и на уважение от всички ангели. И затова виждаме вече, че неговото себелюбие тук прераства в расизъм, прераства в надменност, високомерие, агресия, която е описана в Корана. Така, нека обърнем с няколко думи вниманието ни към името на Иблис. То е интересно. Иблис в Корана споменат с думата шейтан, ал-гарур, табут. Но най-разпространеното име в Корана е Иблис и шейтан. Както всяко нещо има своята основа, върху която се разгръща, било то конструкция, къща, така и езиковите единици. Думите в езика имат своите основи, върху които се разгръщат. Основата на думата Иблис е изградена от три фундамента. Б, Л и С. Това е основата. Б, Л, С. Върху тази основа лежи името Иблис. Б, Л, С в арабски език означава отчаяние. Следователно името на Иблис означава отчаяние, тъй като той води към отчаяние, а и сам по себе си, той самият му отказ да се поклони пред ангелите, той е в отчаяние до деня, когато Аллах ще го накаже. Но по-интересното, което трябва да знаем е, че тази трибуквена основа, БЛС, в каквито и варианти да разменим, те не могат да се получат повече от 6 варианта, се получават изключително негативни неща, които съответстват на природата на Иблис. Ето аз съм ги записал. БЛС отчаяние, БСЛ възпиране и лишаване, СЛБ похищение, похищава, СБЛ принизява, ЛБС обърква, заплита, смущава, ЛСБ ужил. Следователно, основата, върху която е изграден Иблис, неговата дума, във всичките 6 варианта, както и да обръща на буквите, се получават изключително негативни качества, които са в сходство с неговата природа. Фактически той води към отчаяние, възпира, води към лишение от милостта на Аллах, похищава, принизява, който го последва, води към низост, обърква, заплита, смущава, ужил. И от тук, скъпи братя и сестри, в меканския период единствено 10 пъти споменава Аллах тази негативна личност с думата Иблис. В целия медински период думата Иблис съществува само веднъж в ранния медински период, преди битката Бедър, когато все още са страданията, лишенията, преследванията, с Аллах да доволя, с мюсюлмани. Следователно в меканския период, който е период на изпитание, на лишение, на преследване, на убийства, там Аллах Аззаваджал говори на вярващите в Мека за тази негативна личност с думата Иблис. Като че ли всичко това, което го правят езичниците на Корей, преследване, гонение, унижение към вярващите и така нататък, всичко, като че ли това изпитание, което го дотиква Иблис, нищо повече, което за онези познавачи на арабски език е говорено много. Но виждаме вече, и думата шейтан. И тя носи негативен смисъл. Шатана или шата отдалечава, разпротивява се, погубва. Следователно, цялото значение на думата Иблис или шейтан е негативно. Така както са неговите действия и неговите похвати. Корана говори и за кръгове, обкръжения около Иблис. Корана ни говори, че Иблис има потомство. Афетаттахизунаху ва зурриятаху, нима го вземате него и неговото потомство за ближни, казва. Потомство.
Корана ни говори, че Иблис има род, племе. Иннаху яракум хуа ва кабилу мин хайсу ла таравнахум. Той и неговият род, неговото племе ги виждат оттам, откъдето вие не ги виждате. Корана ни говори, че Иблис също така има последователи и приближени. Катили аулия шейтан. Сражавайте се срещу приближенията на шейтана. Говори ни Корана, че също така Иблис има хизб. Това са превърженици, които са много близки до него, както са днешните партии. Затова казва: „Ела инна хизба шейтани хумул хасирун“. Привържениците на шейтана, на Иблис, те са губещи. Корана ни говори за всичките тези кръгове, които може да ги определим като потомство, племе, привърженици, последователи. Всичките тези кръгове оформят неговото обкръжение. Дори в сура Шуара кубкибу фиха хум вал галун ва джунуд Иблис еджмаун. Това са джунуд, войни. Значи следователно има и войска. Следователно той е обкръжен с много кръгове. Като започнем от най-силната войска до неговото потомство. И между тях още 3-4 кръга. Това е като Иблис разполага с него. Но Корана ни разкрива, че в тези обкръжения, приближени, могат да влезнат и хора. Затова в сура Ал-Ан'ам казва Аллах Азza: وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ. И на всеки пратеник направихме враг от шейтаните сред хората и джиновете. Следователно, Коранът разкрива, че въпреки сътворението на Иблис и неговата природа да е различна от хората, със своето поведение от хората ще има такива, които ще бъдат в неговите обкръжения. И тези хора, Корана разкрива, че са били определени за врагове на пратеници. Така. Аллах Азza ва Джал в Корана ни разкрива позицията на Иблис към човека. Първо тази позиция е била разкрита на Адем алейхиссалам, на първият човек, който е сътворен. Кулна я Адаму инна хаза адувун лека ва лизавджик, фала яхруджаннакума минал джаннати фаташқа. И казахме: „О Адам, този Иблис е твой враг и на съпругата ти. Затова нека да не ви изкарва от джанета, за да страдате.“ Още преди идването на Адем, на човека на земята, Аллах го предупредил, че Иблис е негов враг. И не само негов, и на съпругата. Затова да внимава да не го изкара от джанета, за да страда. Следователно, тръгването по следите на Иблис е страдание. След това Аллах е заявил това пред цялото човечество. Инне шейтана лекум аду фаттахидуhu адув. Шейтанът е ваш враг на цялото човечество и го вземете за такъв. Якуб това го завещал на Юсуф. Я бунийя ла тaqsus руяка лейка фаякиду лека кейда. Инне шейтана лил-инсани адуввун мубин. Бащата Якуб казва: „Не разказвай своя сън на твоите брати, защото просто ще скълпят колата, ще ги вземе зад. Защо?“ Казва: „Шейтана е явен враг на човека.“ В това нещо се е убедил и Муса. „Кала хада мин амали шейтан, иннаху адуввун мудиллун мубин.“ Когато Муса убива човек в Египет, казва: „Това е дело от шейтана.“ Той е враг, вижте, враг, който няма. Следователно, тази истина, че той е враг и той дебнен, е разкрита специално на Адам, на цялото човечество. Пратениците са свидетелства. А и в съдния ден Аллах с това ще посреща хората. Сура Ясин: „Алам а'хад илейкум, я бани Адам, ан ла та'буду шейтан, иннаху лакум адуввун мубин.“ Не ви ли повелих да не служите на шейтана, той е ваш явен враг. Това ще бъде, когато Аллах посреща хората в съдния ден. Следователно, позицията е очертана в Корана на много нива, че Иблис е враг на човека. А в сура Фуркан се казва: „Ва кана шейтану лил-инсани хадула.“
Шейтана е предател на човека. Следователно, Аллах е очертал две основни черти на Иблис към човека. Враждебност и предателство. И тези две черти са взаимно свързани. Който е враг, той е предател. Който е предател, той е враг. Следователно, това е което Аллах ни е научил в Корана за неговата позиция. Вижте сега най-интересното, което Корана го излага от началото до края, цялата книга. Това показва, че темата Иблис е изключително важна за човечеството, да я разберете така, както Аллах е представил в Корана. Тази тема е важна не само да бъде разбрана, а да бъде осъзнана, да се осъзнае, просто да влезе в душите на хората, да се пазят, защото Аллах ни разкрива, че тази негативна сила и явление съществува между хората. И не само, че съществува, а вижте какви са методите, похватите на Иблис и неговото обкръжение. Основата, на която работи, е изкушението, подмамването и въвеждането в купнежи. Така работи. И това го е дал като клетва пред Аллах. Фебе'изетик, кълна се в твоето могъщество, казва. وَلَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ. Всички тях ще ги заблудят и ще ги подмамят. Това е основата, на която работи. Ще разкрасява, ще подмамят. Целта му е да изкара хората към заблуда. Затова понякога, чрез състрадание, чрез милост, любов към животни, към хората, той влиза в хората и ги кара да се отклоняват. В сура Ал-Ан'ам وَلَأَمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ أَذَانَ الْأَنْعَامِ. Ще им повелявам и ще се казва Иблис, ще им повелявам на хората и ще срязват ушите на камините. В този цитат Аллах е кодирал суеверието, към което ще потиква Иблис. Но как? Арабите, които са ценели камилите, когато при тях една камила роди 5 пъти и петото е мъжко, на тази камила изрязвали ушите и тя е била вече определена като свещена камила. Не са я яздила, не са се възползвали от нея, никой не е имал право да я наранява по какъвто и да начин. Тя е била свещена камила. Следователно Иблис е внушавал в тези хора от страната на любов към това живота. Знаете, камилата и арабена са две неразделни части. Но вижте накрая да къде ги е фавел Шейтан. Че тази камила, която роди 5 пъти и петото е мъжко, значи тази камила вече е свещена. Затова казва в Корана Иблис и ще им повелявам да режат ушите. В смисъл, че тази камила вече е белязана за свещена. И ще им повелявам и ще подменят, ще сменят природата на Аллах. Ако вземем тук в този контекст на сура Ал-Ан'ам, камилата, която Аллах е сътворил да бъде в полза, да яздят, да карат с нея, да прекарват товари, те и са променили нейната природа и са направили да бъде свещена, което е единствено право на Аллаха Аззаваджал. Но ако приложим тази аналогия в нашия живот, нещата, които са сътворени от Аллах за едно нещо и им се променят тяхната функция, ще им че има много. Аллах е сътворил закон, мъж и жена, за да сътворят семейство и поколение. Но днес имаме други концепции, които са разместени, въпреки че не дават никаква продукция. Но това го има. Ето тук Шейтана въвлича в тези понятия по този начин. Води ги към заблуда. Било то с любов към животните или под претекст, че това е право на човек. Но винаги резултата е един. Той ги кара към този резултат. Но Корана не предупреждава, че Шейтана не само подмамва и разкрасява и с мили думи влиза. Шейтана и плаши. Той плаши и всява хората ужас и паника. Затова в сура Исра Аллах го описал в една художествена такава илюстрация, много красива. فَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ وَأَجْلِبْ عَلَيْهِمْ بِخَيْلِكَ وَرَجِلِكَ. И ги плаши, ги подтиква и към паника със своя глас, с конниците и с пехотинците си. Учените казват, че това е една картина, която може да се представим като един отряд от командо си, която навлиза с сила, нахлува в дом. И хората в паника, които не знаят какво да правят. Това е което Аллах не говори за Иблис в сура Ал-Исра. Че той плаши, всява в хората страх към бъдещето, страх за препитанието,
страх към реализацията, води хората в паника, която ги кара да стигнат до там, където казахме, че се определя неговото име. Каллади стахватху шаяхуну фил арди хайран. Яни като този, който шейтаните са го сплашили и са всяли в него ужас и паника, и той стои, цепенен и не знае какво да прави. Това е другата страна на Иблис и на шейтани. Инна заликум шейтан юхауифу аулия. Това е шейтана плаши с неговите подвижници, последователи. Следователно и тази функция съществува в него, наличието на страх, на притеснение, на паника в живота, това, което също го допринася. Така, всяка в хората чувство за превъзходство и надменност, както е отбелязано в сура Ал-Анфал. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ بَطَرًا. И не бъдете като онези, които излезат от своите домове с надменност. Шейтана ги е подтикнал към това високомерие. Аллах казва: وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ. Никой днес няма да ви надбие сред хората, докато аз съм от вас. فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ نَكَصَ عَلَى عَقِبَيْهِ. И когато се срещаха двете множества, шейтана избяга. Следователно, неговата функция, неговия подход е да подтиква хората към големи идеи, наивни, смели. И когато ги вкара в тези измерения, той се отстранява. Следователно, цялото това нещо, което човек получава в себе си от високомерие, по един или друг признак. Но да не забравяме, че основата на расизма той е поставен. И от тук по този начин сява и отклонява хората. Участва в проекти, засягащи децата и имотите. Аллах ни разкрива в Корана, в сура Ал-Исра отново: وَشَارِكُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ. И поделяй Иблис с тях децата и имотите. И им обещава: وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا. Но шейтана не им обещава нищо, освен измама. Следователно, шейтана поделя децата и имотите с хората. Там той отново настройва в името на светлото бъдеще, в името на много големи такива лозунги издига, с които отново влиза да влияе на хората. Тук вече Аллах го описва, че той стига и до този подтик към прахосването на пари, което е свързано с бъдещето, децата, имотите. Иннал мубаззирина кяну ихвана шайатин. И тези, които прахосват, те са брати на шейтана. След това придобивките, шейтана и там има влияние. Аллах също ни разкрива и това в Корана. Иннама стазеллахум шейтану бибаъди ма кесабу. Шейтана ги накара да се подлъзнат с това, което са придобили. Следователно, той използва придобивките на хората, техните имоти, техните деца, за да може да ги отклонява по пътя, като им внушава и всява в тях грешни чувства, че повечето придобивки са знак за по-високо социално положение или повечето пари за знак или позволение за прахосване и така нататък. Всичките тези методи са споменати в Корана. Така, също така, Аллах го определя в сура Юсуф и в сура Ал-Маида, че той сее вражда между любимите хора. Значи там, където се получава вражда между любими хора, трябва да знаем, че Корана ни изяснява, че там някъде той влияе. Затова в сура Юсуф, след като идват от Палестина в Египет цялото семейство на Юсуф, Юсуф алейхиссалям благодари на Аллах, че е спотил семейството, че е докарал братята и родителите му в Египет, и след това казва: и ба'де назаба шейтан бейни ва бейни ихвати. Аллах ни събра, след като шейтана пося вражда между мен и моите братя. Следователно, цялото това събитие, което е останало между Юсуф и неговите братя, това разделение, тази омраза,
опита да се освободят от Юсуф от гръфта, това е било дело на шейтан. И Юсуф алейхиссалям го разкрива накрая. Същото го прави, подтиквайки хората към алкохол и игрите на късмет, комара. Иннама юриду шейтану ан юқия бейнакум ал-адавата вал-багда. Цели шейтана да всее между вас ненавист и вражда чрез алкохола и игрите на късмет. Следователно, там са неговите методи и подходи. Също така в Ал-А'раф Аллах не разкрива, че той подтиква към хората към разкриване на голотиите си. Я бени Адам, ла яфтиненнакум аш-шайтан кама ахраджа абавайкум мин ал-джанна янзи'у анхума либасахума лиюрияхума сау'атихума. Нека да не ви подтиква шейтана и да ви погуби, както погуби вашите родители, когато ги изкара от джанета, карайки ги да съвлекат дрехите си, да покажат голотиите си. Значи тук е кодирано и прелюбодеянието, тук е кодирано в този всяко нещо, което разкрасява и съблазнява по незаконен начин и води до разпадане на отношенията, семейните и така нататък. Това също е отразено в Корана. Кара някои хора да спорят без знание, както не е споделено или както е представено в Сура Ал-Хадж. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ. И сред хората има такива, които спорят за Аллах без знание и следват всеки непокорен шейтан, сатана. Следователно, тези, които спорят за Аллах без знание, това е подтикнато, както аета разкрива, че те следват непокорните сатани, шейтани. А тези шейтани внушават на техните обкръжения, които ги казваме, че ги имат, 5 или 6, да спорят и да спорят с агресия, без знание. وَإِنَّ شَيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ. И шейтаните внушават на техните последователи да оспорват. Следователно, този пъзъл, който го разхвърли, като го сглобим, ще видите, че ще се получи една картина, която ни съпътства всеки ден на всяко място, където да сме. Тази картина, ако се сглоби, съблазните, влечението към купнежи, разкрасяването на всяко нещо, притесненията от утрешния ден, препитанието, работата, децата. След това всяването на вражда за най-малките неща между любими хора, които са били заедно. След това имаме този елемент, когато Иблис използва нашите деца, нашите имоти, идеята за прахосничество, идеята за използване на придобивките като гордост, хвалби, надпревари между нас. Това виждаме ли в нашия живот? Всеки един елемент. Алкохола, комара, разгонването, прелюбодеянието, говоренето без знание. Хора смели, а дори и наивни, особено в ислямските науки, които са смело заявяват, дават знание. И ако учен човек отговори или му каже, че това не е правилно, инна шаяатина лаюхуна иля авлияихим юджадилуkum, още повече се нагнетява спор от другата страна. Защото Аллах казва, и последователите на шейтаните им внушават да спорят. Следователно всичко това ни заобикаля. Всичките тези методи и похвати, които Аллах ни ги разкрил, ние ги живеем по един или друг начин, където да се намираме. Но това е мъдростта, че ние знаем, че Аллах ни го разкрил на нас и ние го говорим, ние го осъзнаваме и иншаллах ние да се предпазим. Затова ето един друг тематичен кръг, който върви в Корана, това е разкритията на Аллах за същността на Иблис. Всъщност, до сега говорихме какви методи, какви обкръжения, маша Аллах изглежда с целия негов арсенал като много силен. Но Аллах ни разкрива в Корана и не кейде шейтани кейде даиф. Коварството на шейтана слава. Това, което Аллах ни ги разкрива. Колко кръга казахме има обкръжение? 5 или 6. Какви методи и похвати от съблазън до страх, от въвличане да говориш без знание, какво ли не? Всичко това Аллах ни разказва или ни разкрива истината. Инна кейде шейтани кана даиф.
коварството на шейтана е слабо. Слабо. Шейтана и цялото него окръжение единствено плаши. ذَلِكُمُ الشَّيْطَانُ يُخَوِّفُ أَوْلِيَاءَهُ فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ. Това е Иблис, това шейтан, който ви плаши с неговите последователи. Но не се страхувайте, казва Аллах от тях. Страхувайте се от мен. Аллах не разкрива големи неща. Защото той няма влияние. Той е слаб. Той само плаши. Затова истинският страх трябва да бъде от Аллах, а не от него. Не следва ли? След това Аллах в сура Шуара казва: "Унеббиукум аля ман таназзалу шаятин." Да ви каже ли на кого слизат шейтаните, при кого отиват? Таназзалу аля кулли афакин азим. Те слизат на всеки клеветник грешник. Това е тяхната истина. Те плашат, те са слаби, те се сговарят с клеветниците и с грешниците. Това е, което е същността на шейтана. Затова тези разкрития, които Аллах ни ги представят, са много ценни за нас. Дори в сура Бакара казва: "А-шейтану я'идукум ал-фақр." Шейтана ви обещава бедност. "Ва'мурукум бил-фахша" и ви повелява потварата. "Валлаху я'идукум магфиратан минху ва фадла." Аллах ви обещава опрощение от него и благодат. Вижте как са съпоставени тези неща. Шейтана, казва Аллах, ви обещава бедност. Значи последвайте го шейтана, неговото обещание до там ще до бедност и до потвара. Аллах ви обещава опрощение и благодат. Следователно, велики Аллах ни е сложил този модел. Ето ви опрощение и благодат, ето ви бедност и потвара. Кое избирате? И случайно след, че точно след това предложение идва аята: "Ю'ти л-хикмата ман яша, ва ман ю'та л-хикмата фақад утия хайран касир." Дарява мъдростта на когото пожелае, а на когото му е дарена мъдростта, той е дарен с нещо голямо. Точно след това предложение шейтана ви дава бедност и потвара. Аллах ви дава опрощение и благодат. Който вземе Аллаховата страна, Аллаховото предложение, това е което Аллах има предвид, че му е дарена мъдростта. Защото тук, когато човек прецени Иблис с разума, Иблис е слаб. Влиянието на Иблис работи от тук надолу. Иблис прецени ли с мозъка, той е слаб. Защото всичките негови неща са: той плаши, той мани, води към купнежи, към мечти. Хората, които го следват, са клеветници и грешници. Затова Аллах ви казва: опрощението и благодатта, берекета, е когато вземете тази страна от Аллах. И след това, който Аллах му даде мъдрост, той му дава голяма нещо. След това мъдростта, човек да прецени, с своя разум, как да се отнесе. Така, как да се защитим от Иблис? Това е друг един кръг, който в Корана се извлича информация от него. Нека да им самият Иблис, той е пропуснал това или от него е излезнала тази информация, самият той е казал: "Вале'угуйеннахум аджмаин илля ибадaka минхум ал-мухласин." Всички ще ги заблудят. Единствено твоите искрени раби. Това е признание от самият Иблис, че искрените раби на Аллах няма да може да ги заблуди. А Аллах, самият Аллах това го казва: "Инна ибади лейса лека алейхим султан, ва кафа би раббика вакил, кафил." Моите раби, ти нямаш власт. Искрените раби. Следователно, искреността. Какво значи искреността? Съответствието на двата човешки свята, вътрешния и външния. Спомняте ли си защо Иблис попадна в неговия инцидент, в неговия грях, в началото да започне? Поради разминаване на неговите два свята. Той демонстрираше набожност, подчинение, но мотивът е бил друг. Вътрешният му свят е бил наситен с егоизъм и себелюбие. Затова искреността е там, където става съответствие между вътрешното чувство и
и външната природа на човека. А когато това се получи, човешкият космос живее в съгласие с Аллах. И това чувство е това, което Аллах казва, че сърцата трепнат, когато се спомене Аллах. Когато човек винаги чувства съгласието си вътрешно с Аллах. Където чувства Аллах, тези хора, които Аллах ги определи в Корана, че им трепнат сърцата. В този модел Иблис няма влияние. Той там няма какво да прави. Това е защита, която Аллах ни разказва. Друго нещо, което Аллах Азза ва Джал ни казва, да бъдем предпазливи, тъй като той, Иблис, атакува по време на слабост. Почти всичките атаки на Иблис и неговото обкръжение са, когато човек е спадне в слабост. Каквато и да е. Затова в слабостта той дебне. Вижте в сура Ал-Араф, وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا. И тук Аллах казва فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ. Тук няма ла, директно с ф. Това е тази частица в арабски език изразява съвкавичност, без да има интервал. Този човек каза Аллах, му дадохме нашите знамения и той ги изостави. فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ. И шейтана го хвана и го отклони. Следователно, в положение на слабост шейтан атакува. Било то емоционалност, било то загуба на близък човек, каквото е да човекът е слабост, шейтана веднага идва при него и се опитва да го изкуши или да го отклони. Затова в тези моменти Аллах ни съветва валяте тебе окрутувате шейтан. Не следвайте стъпките на шейтана в тези положения и като цяло. Затова в контекста на сура Нур не е представен, че дори човек като Абу Бекър, който знаете кой е Абу Бекър с неговата вяра, когато неговата дъщеря била оклеветена и тук е бил замесен човек мистър, на който Абу Бекър му е плащал финансова издръжка. Когато Абу Бекър разбира, че той е замесен в клеветата на неговата дъщеря, Абу Бекър виж отказва повече да му помага финансово. Докато Аллах казва «Аля тухиббуна ан яghfira Аллаху лакум». Не обичате ли Аллах да ви опрости и вие да прощавате на народа? Това Абу Бекър казва «Аз опростих и си връщам моите помощи финансови към него». Но вижте момента на слабост. Дъщеря ми, съпругата на пратеника, той оклеветил. Затова Аллах в тази сура, в тази случка казва «Я алладина ла таттаби'у хутуати шейтан». Не следвайте стъпките на шейтана. В положение на слабост. Спомняте ли си Муса, когато влезе в египетския град и човек от неговото обкръжение, приятел, спори с друг и го призовал. Аллах каза Муса, Муса убил човек, в Корана разкрито това. Положение на слабост е извършил това нещо. После Муса каза това е от делото на шейтан. Иннаху аду мудиллу мубин. Той е враг, който отклонява. Следователно, в положението на слабост трябва да сме много внимателни. Прекалената емоционалност, прекалената натъженост. От тук всичките заповеди, които ги знаете в исляма, в ситуацията на погребение, на смъртен случай. Има си учения в исляма, които ни карат да сме, не да се радваме, но да бъдем сдържани, да бъдем уравновесени. Защото в тези моменти има опасност, да, трудностите изграждат, обаче понякога трудностите погубват човек. Затова в положението на слабост, казваме така. Също така Иблис атакува тогава, когато човек направи намерение да извърши добро дело. При всяко намерение за добро дело, той се появява от него. Иннаху яракум хуа ва кабилуху мин хайсу ла таравнаху. Той ви вижда там, където го не виждате. И затова, субханаллах, на 3 места в Корана, сура Ал-Му'минун, сура Ал-Фуссилет, сура Ал-Араф, тези 3 сури, където се казва отблъсквайте доброто, отблъсквайте злото с най-доброто. Прощавайте на хората. В 3 места след тази заповед и отблъсквайте злото с добро и прощавайте. И на 3 места след тази заповед Аллах казва وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكُم مِّنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. И ако шейтана ви нашепне в този момент, когато искате да отблъснете злото с добро или да простите, ако шейтана ви нашепне, че това не трябва да го правите, това срещу вашето достоинство, това ще ви направи да изглеждате както вие обичате, достоинството ще ви се накърни. Искайте помощ от Аллах, от шейтана. И на
трите места, това е интересно. Сура Ал-Араф, хузи л-афв, вa'мур бил-урф, вa'арид анил джахилин. Вземи прошка. Това е най-добре избор, да простиш. Повелявай доброто и се отстрани от невежите. Това е позиция. Има заваннека мина шейтани. Ако шейтанът те изкуси в този момент да го не правиш това, искай подкрепа от Аллах. Иннеху семиун. Той е, който чува всяко нещо и знае. В сура Фусилет също така. Валя тестави хасанат валя сейя. Доброто и злото не са равни. Идфа биллати хия ахсана сейя. Отблъсквай злото с добро. И ще видиш, че този, който е най-голям враг, ще стане най-добрият ти приятел. Ако подходиш така към него. И тук Аллах много казва: "Ва имма янзаганнака мина шейтани назг." Ако ти нашепне шейтана в този момент да го не правиш това, защото ти ще изглеждаш недостоен от него, искай от Аллах да те спаси. В сура Ал-Му'минун същото нещо. Кул Рабби а'узу бика мин хамазати шайатин ва а'узу бика Рабби ан яхдурун. Предпази ме от подстрекателството на шейтаните и да не ме навестяват. Да не ме спохождат в този момент. Следователно и Иблис дебне и неговото обкръжение. Намерение за добро, слабост, във всичките тези ситуации се появяват, и атакува. Защо съществува Иблис? Защо има такава сила негативна, която ни отклонява, която ни води по пътя, който Аллах не обича? Това е разкрито в Корана. В сура Себа, вижте Аллах какво казва: وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقًا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ وَمَا كَانَ لَهُ عَلَيْهِمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا أَنْ نَعْلَمَ مَنْ يُؤْمِنُ بِالْآخِرَةِ مِمَّنْ هُوَ مِنْهَا فِي شَكٍّ وَرَبُّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَفِيظٌ. Това е в сура Себа. Иблис, казва Аллах, изпълни своите коварни замисли срещу тях, срещу хората. Вече Аллах ни говори свърши. Реализира се своите замисли. Но всъщност той нямаше власт над тях. Единствено, казва Аллах, за да разберем кой вярва в отвъдното и кой има все още съмнение към отвъдния живот. Следователно, всички тези похвати, методи, съществуване, отсрочката на Иблис, неговите привърженици, обкръженията му, всичко това Аллах го позволил, за да бъде проводник Иблис на Аллаховия закон, да разбере Аллах кой действително е убеден в живота след смъртта и кой все още има съмнение. Затова в сура Мравките Немер казва: "Инна аллазина ла ю'минуна бил ахира", тези, които не вярват в бъдещето, "Зайянна лахум а'малахум", разкрасихме им делата, фахум я'махун, и те се лутат. Вижте зависимостта. Които не вярват в бъдещето, всичко на тях е разкрасено и наред, и те се лутат, казват. Това лутане откъде идва? От Иблиса. От Иблис, лянето Бога. Следователно, лутането в живота, което произлиза от съмненията ни или невярването ни към отвъдния живот, всичко това е път, по който Иблис обзема Бога. Но най-ясният цитат, който в сура Себа, че Аллах каза: той няма никаква власт над вас, освен Аллах му дава тази власт, за да разбере кой от вас все още има съмнение към отвъдното. Дори в сура Бакара се казва, че тези, които четат Корана и сърцата им се влияят в Корана, те вярват в отвъдното. Значи отвъдното е един голям критерий в ислямската религия, в Корана. Който няма съмнение към отвъдното, няма път към него шейтан, Корана влиза в сърцето му, душата се влияе от този Коран, той е на пътя. Затова с всичките си способи, методи, похвати, които има, той ще работи. Защото неговата единствена цел е да унищожи. Това е което Аллах ни го разкрил в сура Исра. След като не прави поклон, с ярост той заявява: "Араайтака хаза аллади каррамта алейя ин ахартани ила йауми лаахтаниканна зурриятаhu." Този, който го направи да бъде над мен, този агресивен тон на Иблис, всички тях ще ги забурека. Ахтаниканна, тази дума е интересна в арабски език. Хан на арабски език означава две неща: непце
това, което лепцето, тази сводеста част, и унищожение. Аллах е използвал в Корана тази странна дума, за да покаже, че едва ли не, че точката, от която ще контролира Иблис, е устата. Леахтенекенни незадорията ще поставя юзди на всеки един от тях. Защото юздата точно тук контролира. Аллах го описал по този начин, че той се е заклел, че точката на влияние ще бъде устата, езика. Оттам ще тръгват всичките проблеми и към там ще се връщат на човека. Затова в същото място тук, където говори за този поклад, че ще сложи юзди на хората, Аллах казва: "Вакулли ибади", кажи на моите раби, "Якулу летиха ахсан", да говорят най-добрите думи. Инна шейтана янзагу бейнахум, защото шейтана се е вражда между тях. Вижте. Хан, ихтинак, казват арабите, ихтанакат елджарад ал-ард, опустошиха скакалците земята. Знаете, ялко скакалци, като минат, какво правят земята? Следователно, шейтана ще контролира точката на контрол, устата, езика на човек и по този начин ще се опита да го унищожи. Това ще му е последната цел, изкоренява, което Аллах Азза ва Джал казва да го позволява, да разбере кой вярва и кой се съмнява в отвъдното. И тук, в съдния ден вече, когато всички хора, алхамдулилlah, ние сме тук, но този миг ще дойде. Но това е чудото на Корана, че той ни говори за бъдещи събития, които още не са дошли, тъй като времето при Аллах не съществува. Тогава Аллах говори в Корана, тук речта е поставена на езика на Иблис. Той говори: "Кале Иблис, кале шейтану лемма кудия ал-амр." И шейтана каза, когато вече всичко беше приключило. Когато хората са разпространени и разпределени от Аллах, кой в дженнет, кой в джаханем, тук Иблис говори: "Инна Аллаха ва'адакум ва'дал хак." Аллах ви обеща истинното обещание. "Ва ва'адтакум фа ахлафтакум." И аз ви обещавах, но ви измамих. "Фама кана ли алейкум мин султан. Илля ан да'аутукум фастаджабтум ли." И нямах никаква власт. Вижте, шейтана, той го завята. Нямах никаква власт към вас. Единствено ме призовавах, а вие ми се отзовавате. Фаля талямуни. И днес не ме опреквайте мене. Нито аз мога да ви съм в помощ, нито вие сте ми в помощ. Следователно, в съдния ден шейтана, той ще застане и ще се присмива на тези хора, които са го последвали. Аз нямах сила никаква. Вижте, това е нещо, което действително ще бъде отчаяние и низост за човека, което се съдържа в името на Иблис. Всички тези, които са наредени в джаханнам, и всички тези, които ще видят истината, шейтана ще им се смие: "Аз никаква сила нямах към вас, просто ви зовах, а вие се отзовавахте. И ето, всички заедно са наказания." Затова в сура Шуара, когато бъдат хвърлени: "Вакубкибу фиха хум вал гаун ва джунуду иблиса еджмаун." И всички те бяха хвърлени, войските на Иблис в джаханнам. И там казаха кои думи: "Фалау анна лана карратан фанакуна мин ал-муъминин." Ако имахме шанс да се върнем пак в земния живот, войските на Иблис, хората, които те са подмамени, ако имахме шанс да се върнем в земния живот, щяхме да бъдем от вярващите. Следователно, самото понятие вярващи изключва следването на Иблис и неговите обкръжения. Затова тези хора, шейтана ще им се подиграва, тези хора ще страдат и ще желаят да бъдат върнати на земята, за да бъдат вярващи. Ние имаме това щастие, че чудото на Аллах, Корана ни разказва всичко това, а сме тук на земята. Ние все още не се намираме в тази ситуация. Ние не сме на мястото на тези хора, които стоим и казваме: "Я, молим те да имаме шанс да не върнеш, за да бъдем от мъдрите хора и да не следваме Иблис." Ето, това е чудото на Корана, че това ни известява за неща, които ние имаме шанс сега да ги реализираме, за да не стигнем до това положение. И именно това е мъдростта, за която Аллах говори. Мъдростта е човек да вземе поука от това, което се говори в Корана, това, което Аллах му разкрива, и действително да не стане жертва на Иблис и обкръжението, за да спаси себе си и да покаже пред Аллах, че действително той е човек, който разсъждава, което е основното и най-ценното качество на човек – разум.
това разумът, когато го няма, Аллах освобождава човека от ибадет от всичко. Следователно, хората, които са разумни, не трябва да се поддават на тези методи, на тези похвати, на Иблис, което не е разкрито в Корана. Това е горе-долу една тематична така обиколка от всякъде за тази личност, за неговото обкръжение, произход, похвати, методи, защити, мъдростта от неговото сътворение и присъствие. Иншаллах, Аллах да ни дава сили, всеки един от нашия живот да си спомняме тези думи, тези напътствия на Аллаха Азза и да се предпазваме, защото виждате, че Иблис не оставя пространство в нашия живот, където да не се опитва да влияе, въпреки че неговото влияние е слабост. За да се подчини човека на него, трябва да изпадне в още по-голяма слабост, за да го последва, което действително е унижение и не подобава на хората, които са вярващи и които засвидетелстват, че Аллах е единственият Бог и че Мухамед е неговият праведник. Субханак Аллахумма ва бихамдик.